Здравейте! Да, опа е добър старт. Днес искам да ви убедя, че моркова и пръчката са вече доста остарели и време е да се откажете от тях и да ги погребете веднъж завинаги. Аз се казвам Анета Петкова и съм Automation QA Lead в Honeywell Aerospace. Можете да ме намерите по имейл, в LinkedIn, в Twitter, но повече за себе си няма да ви говоря, тъй като имаме доста по-интересни неща. Както вече казаха, това е първата нетехническа презентация, която правя и тази тема е изключително важна за мен. Мога да кажа, че подготовката за нея е почнала още преди няколко години, докато стоях на бюрото си в една фирма и гледах с празен поглед екрана, сменяйки табовете на Facebook и YouTube. Както може би вече се сещате, отлагах поредната си задача до последния възможен момент и даже 2 часа след последния възможен момент. И вече бях установила, че мотивацията определено ми липсваше. Разбира се, опитах се да обвиня фирмата си, работата си. Обаче всъщност работех в доста хубава компания. Заплатата ми не беше никак лоша и шефа ми беше пич. Така че колкото и да ми се искаше, трябваше да намеря причината на някакво друго място. И разбира се, реших, че това място е Kindle Store в Amazon. Какво разбрах от там и не само, ще се опитам да ви разкажа следващия половин час. Може би сте се чудили защо темата ми се казва Motivation 3.0. Но за да стигнем до 3, ще трябва първо да минем през 1 и 2. Мотивация 1.0 се появява тогава, когато се появяваме и ние хората. И тя е супер проста. Единствената ни цел е била да оцелеем. Всичко, което ни е помагало, е било позволено, а всичко, което може да ни изяде, е трябвало да бъде избягвано. С мотивация 2.0 обаче нещата малко се осложняват, защото разбира се, ние продължава да се налага да оцеляваме и да не бъдем изядени, но заедно с появата на социалното общество и организираната работа се оказва, че има и други правила, които трябва да спазваме. Вече не можем да откраднем пържолата на колегата, защото е по-сочна от нашата, нито пък можем да вземем билета на QA Challenge на някой, защото ние сме изпуснали срока да си купим. За да се спазват правилата в това общество и всички да живеем добре, както и бизнесите да успяват и да просперират, се появяват и инструменти, които да управляват нашето поведение. Първият от тези инструменти, разбира се, е моркова. Или наградите, които ние получаваме тогава, когато вършим нещо, което се смята за полезно и което трябва да бъде поощрено. Освен това обаче, я има и пръчката, която представлява наказанието, което ние получаваме винаги, когато трябва да спрем да правим нещо. И не знам за вас, но когато аз за първи път чух концепцията морков и пръчка, първата асоциация в главата ми беше кон. И само няколко секунди след това си казах, конете са всъщност доста интелигентни създания и вероятно подобно простяване доста би ги ядосало. А какво остава за нас хората? Въпреки това, тази рамка работи от изключително дълго време. Тя е движила индустриалната революция и в днешно време все още има огромни, много успешни компании и корпорации, които се движат благодарение на моркова и пръчката. Заедно с тях обаче, през последните десетилетия, се появяват продукти и проекти, които не се вписват в тази матрица. И надявам се, някои от вас вече си мислят за open source проектите. Тъй като точно софтуера и информационните технологии е една от областите, където тези явления са най-видими. Сигурна съм, че всички се сещате веднага за Linux, open source операционната система. Но също така, много от вас ежедневно ползват поне един, може би няколко от продуктите на Apache софтуерната фундация, като Tomcat сервера или пък Maven. И последно, но не на последно място за мен, Selenium, който
Въпреки, че и аз ползвам от много години, има много недостатъци, на мен ми е любим. Наистина го ползвам всеки ден. И общо между тези три е, че те са изключително успешни. Ползват се от милиони хора всеки ден, навсякъде по света. И въпреки това, за тях не стои някаква твърда организация. И хората, които ги създават и ги поддържат, не получават заплата за това, не получават никакви материални награди. От друга страна пък, ако някой от девелоперите на Selenium реши, че този уикенд иска да отиде на море и не му се работи, никой няма да го уволни, нито да го глоби. Тоест, виждаме, че можем да бъдем успешни дори тогава, когато никой не ни заплашва и никой не ни подкупва. Това прави впечатление и на много специалисти в областта на психологията и човешкото поведение. И те започват да се задават въпроса, знаем ли наистина какво ни мотивира? Всъщност, колко добре познаваме себе си и движещите ни сили. И затова те правят това, което учените правят най-добре. Започват да правят серия от експерименти. Два от тези експерименти ще разгледаме с вас днес. Като първият се фокусира върху наградите. Защото наградите винаги са добри, нали? Нека видим. Първият ни експеримент се нарича експериментът със свещ. И в него са поканени да участват две групи хора. На първата група е обещана награда при справяне с даден проблем. На втората група не е обещано абсолютно нищо и тя участва на абсолютно доброволен принцип. Пред всички хора е поставена следната задача. Имат маса, която е допряна до стена, кутия с габари, восъчна свещ и опаковка с кибрит. Задачата им е много проста. Трябва да запалят свеща и да оставят да изгори, но не трябва да я поставят върху масата и никаква част от восъка не трябва да се допира до масата. Аз успях да прекарам цели 10 секунди, гледайки тази картинка, преди да погледна отговора. Затова и на вас няма да ви дам много повече. Решението е доста просто. Трябва да използвате кутията, вече изпразнена, да се закрепи за стената и свеща, поставена в нея, може да се запали и нищо няма да стигне до масата. Както казах, решението е много просто, но не е очевидно. Тъй като изисква да използваме предмет, който имаме, кутията, по начин, който не е дефолтен за нея. Трябва да мислим извън рамката и да използваме своето креативно мислене. Какви са резултатите? За изненада на учените, участващи в експеримента, групата, която е получила заплащане, се е справила за доста по-дълго време с задачата. И всъщност обяснението не е толкова сложно, нито пък изненадващо. Както казахме, решението на проблема изисква не някакво супер високо IQ или някакъв опит, сръчност, бързина, но изисква креативно мислене. И наличието на награда всъщност измества целия фокус на участниците върху самата награда, а не върху проблема. И хората нямат възможност да използват целия си потенциал за справяне с проблема. Не само това. В случаите, когато наградата е достатъчно голяма, много често хората толкова силно искат да стигнат до наградата, че прибягват до измама и изобщо не решават проблема или задачата, която им е поставена. Но за щастие, освен награди, ние има и пръчка, нали? Защото пръчката е супер силна и ако заплашим някой и го стреснем достатъчно много, няма начин той да не направи каквото искаме. В една детска градина в Скандинавия, учителите са били изправени пред абсолютно стандартен проблем. Случва се понякога родителите да закъснеят и да не вземат децата си на време. Съответно, някой от учителите трябва да остане извън работно време и самият той да закъсне и да не може да се прибере при семейството си. Какво решават да направят? Най-очевидното нещо. Решават да наложат глоба за всяко закъснение от родителите. Резултатът обаче отново е изненадващ, тъй като всъщност закъснеята на родителите се увеличават.
И отново след въпроси към родителите и анализ на поведението, се оказва, че всъщност докато глобата я няма, родителите действително изпитват съчувствие и желание да не навредят на учителя и затова тяхната съвест е движещата сила те да правят всичко възможно да отиват на време. В момента обаче, в който се появява глобата, те смятат, че са заплатили за своето закъснение, изкупили са вината си и имат право да закъсняват толкова често и толкова много, колкото пари всъщност имат, за да си плащат глобата. Така че, въпреки че може би забелязвате, че двата примера имат един общ злодей и това са парите, аз няма да се опитвам да ви убеждавам, че парите са лоши или нямат значение. Това абсолютно не е така. Парите, разбира се, са необходими и движат всеки от нас. Нещо повече. За креативна работа, каквато е създаването на софтуер, ние трябва да можем да използваме целия си капацитет и цялото си съзнание върху работата, което е невъзможно, ако сме заети с мисли как да платим найема, как да си платим сметките, или пък сме заети да мислим колко несправедливо е нашето възнаграждение спрямо всички останали, които са на подобна позиция и вършат подобна работа. Освен това, повечето от нас просто обичат пари. Обичат да ходят на почивка, да карат хубава кола, да ходят на шопинг като мен. Единственият проблем е, че парите не винаги работят. Или поне не винаги работят по начина, по който ние се надяваме и ние си представяме. Освен това, парите е доказано, че действат по доста сходен начин с наркотиците. Може би ви звучи малко пресилено, но замислете се. Ако имате дете и му предложите 10 лева да измие чиниите, всеки следващ път, в който вие го молите да измие чиниите, или трябва да му давате по 10 лева, или то ще бъде супер разочарован. Ако няколко месеца подред му давате по 10 лева всеки път, когато мие чиниите, тези 10 лева ще изгубят своя ефект. И вие ще трябва да давате все повече и все повече пари, за да бъде свършена същата работа. И освен ако не работите в някоя фирма, където ви увеличават заплатата всеки месец, ако е така, споделете дали имате отворени позиции, ще трябва да намерите някакъв друг начин, за да се мотивирате в дългосрочен план. И разбира се, трябваше да сложа една пирамида в тази презентация, тъй като днеска всички презентации имат пирамиди, само че моята не е тестинг пирамида. Всъщност, нека да направим едно овървю на нещата, които ни мотивират. На първо място, разбира се, е желанието да оцелеем. То винаги е включено, винаги работи и само в много екстремни ситуации можем да вървим срещу него. На второ място е нашето желание да получаваме награди и да избягваме наказанията. Но примерите, които видяхме току-що, показват, че има ситуации, в които наградите не работят, а наказанията не ни плашат достатъчно. Следователно, ние имаме един трети драйв, който се изразява в нашето желание да бъдем самостоятелни, да израстваме, да се усъвършенстваме и да оставим своя знак върху света. Именно този трети драйв е наречен вътрешна мотивация или мотивация 3.0. Тази мотивация все още е доста неизследвана, тя трудно се управлява и е трудно да бъде просто предизвикана с външни фактори и външни влияния. Но за сметка на това, тя е доста по-устойчива във времето и както видяхме, всъщност може да бъде по-силна от външните фактори, които действат върху нас. Разбира се, нищо не е безплатно. И ако в един случай ние трябва да даваме някакви финансови награди и предмети, за да поддържаме мотивацията, за да използваме вътрешната мотивация, цената просто е малко по-различна. За да можем да я използваме задачите и проблемите, пред които сме изправени, трябва по някакъв начин да бъдат свързани с поне едно от следващите три понятия. На първо място това е нашето желание да бъдем самостоятелни.
Всеки от нас иска да бъде свободен, да върши нещата по начин, по който на него му харесва и по негов собствен стил. На второ място, ние всички искаме да се усъвършенстваме. Но усъвършенстването се изразява в това да подобряваме тези части от себе си, които ние самите смятаме за важни, а не тези, които фирмата е избрала или посочила като такива. И на последно място, всъщност всички ние искаме да имаме цел. И когато целта е ясна и ние вярваме в нея искрено, тогава дори малки задачи, които са скучни или пък трудни, ще бъдат приети с желание. И сега може би някои от вас си казват: окей, обаче аз не си избирам сам тасковете. Или пък в моята организация има супер много таскове, които са скучни, нямам никаква идея защо са или направо са си безсмислени. Какво да направя? Но всъщност ние винаги имаме някакъв избор. Въпросът е дали сме склонни да вложим повече усилия в това да изберем вътрешната мотивация. И за да стане малко по-ясно какво точно бихме могли да направим, следващите слайдове ще си поговорим малко за динамиките в някакъв екип. Според мен всичко в екипа започва с доверието. И доверието започва от нас самите, т.е. ние сме хората, които трябва да направят първата крачка и да изградят доверието в себе си. Много често се случва ние да смятаме, че сме недооценени и да смятаме, че нашия потенциал не е разпознат. Не знам за вас, обаче аз съм имала супер много, да кажем, откачени идеи. Искала съм да пренапиша половината фреймворк, искала съм да замествам някакви отдавна наложени технологии и така нататък. И много често вашия шеф или вашия екип ще ви каже: не, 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 чакай, може би не си стигнал до там. Може би трябва да поработиш още малко и тогава отново се върнеш към тази идея. И това не е защото вашия шеф е злодей, гадняр и не иска да ви позволи да се развивате, а защото останалите хора в екипа доста често имат малко по-реалистичен поглед. Не само върху вас, но върху задачите, върху които сте се прицелили. Понеже ние много често подценяваме даден проблем. Ако обаче ние изберем да се разсърдим и да решим, че окей, ако не можем да правим каквото си искаме, тогава няма да правим нищо, разбира се, нашият екип няма да ни се доверява. Ако ние не покажем способност да се справяме с малките неща и ежедневните неща, няма как да очакваме, че екипа или компанията ще ни повери своите най-критични и най-важни проекти. Затова, ако искаме да спечелим доверието, трябва да вършим работата си винаги на време, без значение каква е тя. Трябва да бъдем съвестни дори с нещата, които смятаме, че са супер лесни, супер скучни, абсолютно всеки друг може да свърши. Трябва да бъдем проактивни. Не трябва да очакваме някой друг постоянно да ни напомня, да ни казва какво да правим, да ни ръчка и така нататък. И не на последно място, трябва да бъдем отворени, трябва да бъдем готови да комуникираме своите желания. Ако ние не кажем какво искаме да правим и в каква сфера искаме да се развиваме, то няма как да очакваме, че хората около нас просто ще познаят и ще ни помогнат да вървим в тази посока. Разбира се, винаги има и някакъв лидършип във всеки екип. Дали това е човек, група от хора. И много често лидерите в своето желание да бъдат справедливи и да третират хората като равни, започват да третират хората все едно са еднакви, все едно са клонинги, което според мен никога не работи. Важно е да се научим да разпознаваме силните и слабите страни на своите колеги, но не за да ги коригираме и не за да ги направим еднакви, а за да се научим да ги използваме и да ги ценим. Ако помоля 5 от вас да ми нарисуват самолет, съм сигурна, че ще получа 5 различни самолета. И всъщност това е нещо страхотно, тъй като чрез разликите в изпълнението и в погледа на хората се стига до страхотни идеи, до подобрения, вижда се какво работи и какво не.
Ако всички вършихме всичко еднакво, тогава прогресът щеше да е почти невъзможен. Затова не притискайте хората да правят нещата по еднакъв начин, дори да сте убедени, че сте открили най-добрия. Може пък някой да ви изненада. Позволявайте на хората в екипа да участват активно в решенията, които се взимат. Да, ролята на лидера е да носи отговорност, но тогава, когато решението е взето от всички, тази отговорност е истински споделена, защото отговорността може да бъде само взета, тя не може да бъде дадена. Ако аз не се смятам отговорна за нещо, ако на мен не ми пука за нещо, няма значение колко ще ме заплашват, няма наистина да дам най-доброто от себе си. И нещо много важно, не забравяйте, че нещата, които вие смятате за готини или пък за неприятни, може би не са такива за всички. Аз мразя да пиша документация. Мисля, че няма друго нещо на работа, което да мразя толкова много, колкото да пиша документация. И също време много обичам да разследвам проблеми, които са неясни, трудно се репродюсват и така нататък. Но има хора, които смятат, че писането на документация е супер интересно нещо. И обратно, мразят проблеми, които са трудни за обяснение. И вместо да асайнваме таскове на принципа таск-човек, таск-човек, можем да дадем на хората избор да правят това, което им е интересно и съответно да се занимават по-малко с нещата, които са им неприятни. Може би изглежда изкушаващо понякога екипът да бъде като една армия от супердисциплинирани войници, които ходят на война, печелят битка след битка. Но ако се спомняте, клонингите не точно спечелиха войната. И всъщност... Зависи кой филм сме гледали. Аз поне смятам, че е доста по-добре да имаме група от супергерои. Всеки от тях има различни суперсили, има своите силни и слаби страни. Но всеки може да действа индивидуално и вместо да печелим войната, можем да спасим света. За начало на края съм избрала един цитат, който се опитах да преведа на български буквално, но честно казвам, не се получи. Затова You manage things, you lead people. И аз смятам, че това изречение е изключително важно и всеки лидер трябва винаги да помни в своята работа. Тъй като ако използваме вътрешната мотивация в своята работа и в своите екипи, тогава ние не просто ще свършим задачите си, не просто ще изпълним проектите, но ние и хората около нас ще ставаме все по-добри и ще израстваме. Също така е хубаво да помним, че вътрешната мотивация, въпреки че е трудна за активиране и управление, много лесно може да бъде убита. Достатъчно е само да създадем атмосфера на недоверие, липса на комуникация и пълен контрол. За информация и вдъхновение съм използвала най-вече книгата Drive на Даниел Пинк. Тя е изключително популярна, сигурна съм, че може да намерите на много места. Тези идеи, разбира се, не са ексклузивни, със сигурност може да ги намерите в други книги, в много блогпостове и сайтове. Много ви благодаря за вниманието. Въпроси? Да, тъй като виждам, че има 5 минути, може би въпроси. Ето там имаме желаещи. Кой къде беше? Да. Благодаря много за чудесно поднесената информация. За мен беше доста вдъхновяващо. Аз искам да попитам с една дума, ако може да обобщите точно в този момент вашата вътрешна мотивация за това, което правите. Не тук и сега, а по принцип във вашата работа, това с което към момента се занимавате. Примерно понеделник, като отидем всички на работа. Ами в момента мисля, че най-силно при мен действа втората част с самосъвършенстване. Тоест искам да науча колкото се може повече за
нещата, които правя от технологична гледна точка. Благодаря. Други въпроси? Ето тук имаме. Аз си избрах вече. По принцип говори повече за това как ние сами да намерим начин или нещо, което да ни мотивира, освен парите. Как да помогнем на колеги или на хора, на които сме лидове, да намерят такава мотивация? Според мен най-важното нещо е човек да се почувства уверен, че има избор и има възможност да прави каквото иска. Защото аз съм се срещала с много хора, които просто им е изключително трудно да изкажат какво искат да правят и да изкажат какво ги вълнува, може би защото доста дълго време са имали чувството, че никой не се интересува. Така че мисля, че просто ако покажем на хората, че се интересуваме, те ще намерят начин да ни кажат какво искат. Ето. Ще повтарям, ако трябва. Чувате ли ми се? Дори да се виждаме. Понеже видях, че сте с лидерска позиция, случва ли се при вас да има хора, които не са мотивирани? Ако се е случвало, как сте ги накарали да... Как е станал процесът, в който сте ги мотивирали и сте ги накарали да стигнат до това свое вътрешно мотивиране? Ами, според мен няма как да не се е случвало. Тоест, най-малкото не мисля наистина, че е възможно човек да прави всички неща, които прави с еднакво желание. И мисля, че първо има периоди, в които хората са, да кажем, малко по-потиснати, изморени и така нататък. И смятам, че ако някой е по принцип топ перформер и има един месец кофти период, няма нужда да го ръчкам и да му давам зор. Но иначе мисля, че е хубаво да се намери поне едно нещо, което на човека му е истински интересно, което го вълнува и иска да развива. И да му се даде възможност да го прави в паралел с другите неща. Така, въпреки че пак ще има работа, която вероятно не му е супер по вкуса, той ще знае, че окей, ще свърша това и после да фан парт. Втори въпрос. Благодаря. Ами, аз съм от Враца и съм си българин. Да започнем с това и знам една максима, когато нещо не става с пари, става с много пари. Моля ви се да не правим тия всички неща без пари, без пари, защото така едно ме наранявате някак си. Аз ви казах, че само по видеоматериала разбрах, че ще бъде отговор, а не въпрос. Много благодарим на Анета. Yes, merci.